Аз нямам много какво да кажа, просто ще слушаме Евко след малко. 2 минутки. Евко прави собствена музика. В момента ще представи акустични варианти на песни на неговата група Агастопия и може би някои кавари, нали така? И доста кавари. Добър вечер, аз съм Евко. Не малко от вас ме познават, така че много се радвам да ви видя. Пък тези, които не се познаваме, благодаря, че дойдохте на този изключително важен не фестивал, свързан с взаимопомощ и взаимна подкрепа. Най-вече това е супер важно и много съм щастлив, че има толкова хора от нашите хора, които се интересуват толкова живо от това. Трябва винаги да помагаме на всеки в нужда, независимо дали се чувства слаб или силен, няма значение. Първата песен, която ще ви изпълня е една, която се казва Hustle и е за претоварване, за бърнаут, за това как обществото третира хора, които работят за системата, а не са част от нея. Got bent knees and wet eyes. There are fears, but I'll be fine. My nose is runny, I've got a vile frown. Curled toes in a meltdown. He's pathetic, fell from grace. No work ethic, only takes up space. He's pathetic, so pathetic. In the market, takes up space. Faceless in the face of death, crying over spoiled milk. Chronic headache every day. I'm just lost, I'll be okay. Doctor, am I sick? Snipe hunt, nothing sticks. Rest now, you'll be fine. Work is stiff and going blind. He's pathetic, fell from grace. No work ethic, only takes up space. Tried getting help, what a waste of time. You'll become a junkie, you're involved with crime. Faceless in the face of death, crying over spoiled milk. Chronic headache every day. He's just lost, he'll be okay. Faceless in the
I'm just lost, I'll be okay. I don't really care. Life's not fair. We don't care. I don't care. We don't care. We don't care. Благодаря много. Тази песен за пръв път я свиря по този начин. С групата ми е доста по-групово. Така да го кажем. Друго си е, когато си сам, един самичък човечец с китарка. Но няма проблем, има специални пригодени песни за това. Такива, които са си създадени само за китарка. И следващата песен се казва Църковен химн за прокудените или Church Hymn for the Condemned. Не е моя. На един скъп човек на име Пат да Бъни или Джони Хобъл. Мисля, че тези, които знаят, знаят. Тези, които не знаят, изпускат. Човека е много добре сега, изглежда да се е изчистил от наркотици и така нататък и вече не е бездомен, което е чудесно. Но да, това е песен от неговите най-тъмни времена. И е поздрав за всички хора, които са против това да вярваш на всичко, което чуваш. Life's like a feeling when you had a point but forgot it. Had a ticket to my train of thought but I lost it. God gave me instructions on how to live my life, but I couldn't read his handwriting, so I burned them last night. And I'll take the beauty of chaos over ugly perfection. I still woke up on the wrong side of the bed every day 1 year since 9/11. Nothing scares me as much as the fact that I don't give a damn for redemption. But that's okay, cause if it's well Donald Trump goes, then I don't even want any part of heaven. A guy on TV offered to save my soul toll free, but that would have required getting up off the couch, so I was too lazy. Instead, I wait in the bushes outside of a cop's house, holding a 12 gauge. God isn't dead, but I'll get that bastard someday. And I'll take the beauty of chaos over your perfection. I still woke up on the wrong side of the bed every day 1 year since 9/11. Nothing scares me as much as the fact that I don't give a shit for redemption. But that's okay, cause if it's where Donald Trump goes, then I don't even want any part of heaven. Специално благодаря на Пат да Бъни, който най-вероятно през живота си няма да види това видео, но все пак. На него ми се изгради голяма част от сонграйтинга на неговите текстове. И много ми
е помогнала неговата музика през много тъмни времена. Затова сега ще свиря една моя авторска песничка отново, която е малко по-друга като настроение, малко по-препратка към New Wave и Dark Wave сцената, с която също съм израснал и която е неизменна част от живота ми, независимо дали го правя активно или не. И специално благодаря на Гал, че до такава степен допринася за всичко това, което се случва в момента, за свободата и равните права на хората. Наистина, сърдечно благодаря. Казва се Слънчогледи. Щом пръстите ми затанцуват по врата й, знам, че жаждата й не е за водата. Щом нежни косъмчета се изправят като слънчогледи, аз искам, но не мога. Щом устните и доближават се до моите, знае тя, че първа помощ не ми е нужна. И дъхът ми щом спре внезапно, знае, че сърцето ми не спира, а препуска. Аз искам, но не мога. Аз искам, но не мога. Пия нейната отрова, за да ни почувствам близки. Лека за душевна болест, падам все по-ниско и оставам пак на завет. И не мога да се слея с околните пейзажи. Това поле от слънчогледи. Аз искам, но не мога. Аз искам, но не мога. Много благодаря за аплодисментите и за любовта. Аз от всичко за целия си живот най-много съм благодарен за любовта под всякаква форма. За мен това е смисъла на живота. Което е супер мега хипарско изказване, наясно съм. Но няма значение. Аз както съм хейтър, така съм и лавър, you know.
Човешко е. Точно така. Това е да си човек. Та, следващата песен отново е на моят кумир, наречен Pat the Bunny, и се казва Election Song и е свързана... Сега я свързвам с настоящите избори, било то тук или особено в Америка, мале ужас. Просто нямам думи. Думите не са достатъчни, за да опиша каква простотия вирее в този свят. Та да, Election Song. I curse the world 1 second, demanded by me a sandwich in the next, or else I'm bumming a cigarette. That forget me how hungry I am. I can't believe that bastard won this morning. It's that kind of night for vodka and 40s. Who's ready for the war tonight? Who's ready for the war tonight? Today's the dawn of the draft. Tomorrow we're shipped out to Iraq, or else I'm cutting off a toe, praying that I won't have to go. I can't believe that bastard won this morning. Is that kind of night for vodka and 40s? Who's ready for the war tonight? Who's ready for the war tonight? Никой не обича войната. Нека бъдем честни, тези, които обичат войната, са тези, които не се бият в нея. А това е толкова малко мнозинство, че е супер лесно за убиване, само казвам. Само казвам. Някой ден ще съжаляват. Не знам дали в този ден ще съм жив, но в някой ден ще съжаляват. Та. Следващата песен е една моя, пак, дето е малко по-персонална и за нея, в нея като цяло тази песен я написах точно в един такъв период, в който се познавах с много хора, с които не трябваше да се познавам. Правих много неща, които не трябваше да правя. Общо взето, сега съм Калифорния Sober и съм много щастлив, за което... Поздравления на всички тук, които някога са се борили с зависимости, които в момента все още се борят с тях или които вече са ги превъзмогнали и просто се справят с живота. Гордея се с всички вас и със себе си до някъде. Everybody likes the truth. They always want you to explain it until it burns them so badly that they don't want to hear it. They just want to blame you, and everybody loves your bunk shows till the cops burst down the door. Suddenly nobody knows you, and no one is an addict anymore. And suddenly you've got no friends. They yell at you for throwing cigarette butts out the window. They want to strangle you to death.
when all you ever wanted was a hint of understanding. Religion ruined my friends, and drugs just ruined them further. Now nobody wants to talk to me after my heartbreak and my lack of sleep, when my mother left me for dead. Shivering at the subway station, crying out her name, and it's so hard to tell them why. You want more than anything to die, and suddenly you got no friends. They yell at you for throwing cigarette butts out the window. They want to strangle you to death, when all you ever wanted was a hug. And it's so hard to tell them why. You want more than anything to die. 2022 беше ужасна година, хора. Добре, че сме 2025 и още сме живи колкото се може и здрави колкото се може. Та, следващата песен е поредния кавър на Pat the Bunny, Johnny Hobble, Alabama, Freight Trains, Train Hopping, Train Stopping. Казва се Acid Song и тематиката е подобна. Много обичам тази песен. Well, if I found God anywhere, it would be by the tracks. Face down in a boxcar, 40 in both hands. When I find God there, we'll just sit and roll some tough, 'cause he'll be just as confused as anyone else on this rock. I took 2 times of acid yesterday afternoon. Woke up this morning with a torn pair of shoes. Found that ruined my life and everyone else's too. I guess this is what my teachers want me drugs would do. But they forgot to mention the way the morphine makes the pain go away. And I will always remember the good times in my spine and the holes that I burned in my brain with this next line. If I found Satan anywhere, it would be by the tracks. Huff and whip heads down as he watches the train pass. If I found Satan there, you know I won't be thinking twice, 'cause at least in hell there's rock and roll and ain't no Jesus Christ. I swear I left my sanity someplace in this mess, crumpled between empty beers and packs of cigarettes. Kick my last hope to pieces and then just hope for the best. I guess this is what my friends warn me against homelessness. But they're the ones getting paid, and I'm the one waking up broke every single day. And I'll remember that as I listen to their crap. Tell them to fuck off, then hug them after that. Well, if I found God anywhere, it would be by the tracks. Face down in a boxcar, 40 in both hands. When I find him there, well, just past the throwing up, 'cause he's dragged himself to sleep every night since the one that he made us. Благодаря много. Краката ми са малко под въпрос, но няма значение. We persist, както се казва. Следващата песен е специален поздрав за един човек, на който ако промените малко името, звучи като Мелан Тъск. Нали... Малко съм преправил текста, за да бъде по-свързан с него. Наричам го Elon had a vision.
we're being plagued by the rich man still. These tech bros aren't about to give up. If the same countless fools go on and on and on and on and they're the closest thing to witches I've ever seen. Let's get out the gas and set them on fire. Teach me how to colonize Mars. If that worked, we'd all be dead. We see the secret to salvation. For us it's when you're dead, you're dead, you're dead. I can't believe they're serious. Superstitious, spastic fools, killing for everlasting life and ruin my life here on earth. They must be so intelligent to know so much more than us. I wanna take Elon Musk, throw him off a cliff and mail his head to them in a garbage bag. Elon had a vision, see it on television. Elon had a vision. Elon had a vision. Fuck you, Elon Musk. Go to hell. Няма проблем. Абсолютно. Някои хора имат работа, за разлика от мен. Та... Следващата песен е една малко такава пак преработена. Не е моя оригиналната, но оригиналната е на NoFX. Преработих я с български текст. Направих я по-релевантна за нашите малко по... не просто локални въпроси, но и малко по-актуални въпроси, малко по-неамериканизирано, защото засяга повече нас, нали? Не толкова чисто и просто американското общество. Не, че американското общество не рефлектира световния мащаб, но не винаги. Както и да е. С риск да разтегна твърде много лукуми, тази песен се казва "Грешиш". Грешиш, ако си мислиш, че ще има рай. Грешиш, като напиваш се на 1 май. И после критикуваш ме, че пуша чай. Грешиш. Грешиш, идолизираш корпорации и капиталистични еманципации. Ако гордостта ти е в твоята нация, грешиш. Грешиш, че мразиш нас, хората без власт, и ме наричаш педераст. Грешиш, че има Бог, да ти е за урок, няма човеци без порок. Грешиш, че съдиш ме по моето облекло и толкова ти пука за моето потекло. Ако мислиш, че в парите е достойството, грешиш. Грешиш, апокалипсисът не предстои, той вече шири се по нашите земи. Ако вярваш на световните ни лидери, грешиш. Грешиш за мен и тях, гей, транс хората, не ни е без за твоите деца. Грешиш за марихуаната,
без зависимостта. Майка му колко си прост. Възбуждаш се от глупости и няма кой да те спаси. Грешиш и трябва да се промениш. Много ви благодаря, наистина. Щастлив съм да присъствам отново. Сърдечно благодаря на Храна на война за всичко, което правят. Не просто за тези събития, за абсолютно всичко, което правят. Наистина без вас света щеше да е още по-отвратително място. И така, ориентирам се към приключване, защото има и други хора, които трябва да се изявяват. Тази песен е последната и пак не е моя, на Wingnut Dishwashers Union, поредната фолк-пънк тайфа. Много ги обичам тези хора, дори никога да не съм си говорил с тях. Те знаят какво правят, знаят какво говорят. Слушайте повече фолк-пънк, знам, че може да звучи ужасяващо зле, обаче там се говори за истински проблеми. И така... I swear that today I'll tell you without lying, I was born to quit smoking, I was born to quit dying. On that day, not drinking anymore will be easy as pissing. On that day, I'll stop talking so much shit about the government, 'cause urine speaks louder than words on a politician or on a prison warden. Urine speaks louder than words. I swear that today I was born to be living, I was born to be singing, I was born to be fighting. But what some would say, is this resistance or a costume party? Either way, I think black with bandanas is a boring theme. I don't have to tell you, crackers are great with amnesia when they want to forget something like centuries of racism. They say look at the man on center stage and pay no attention, for millions locked up in a cage and riots break out in a whim. Urine speaks louder than words on a prison warden or on a park policeman. Urine speaks louder than words. Това беше всичко, приятели. Благодаря ви много. Самовластяване и любов.